Здравейте! Ако искате да работите с нас от Имаш HR, попълнете линка тук за безплатен 5-минутен разговор. Ще се свържем с вас, за да разберете дали може да ви бъдем полезни. Аз съм Добряна Димитрова и съм основател на Имаш HR. Целият ми професионален стаж е в областта на човешките ресурси и конкретно развитие на хора. По бакалавър съм компютърен инженер. Магистратурата ми е по управление и развитие на човешките ресурси, а малко по-късно завърших още една магистратура в САЩ, която е по бизнес администрация. Много се гордея с това, че завърших с пълно отличие и бях говорител на выпуска на церемонията в Бостон. Професионалният ми стаж е в IT и финансови компании. Последните 15 години работя в най-голямата международна IT компания, която е в България, и се надявам да мога да ви бъда полезна да спечелите мечтаната от вас работа. Как работим с нашите клиенти? Първо, те се записват за 5-минутен безплатен разговор с нас. На него разбираме дали може да ви бъдем полезни. След това преминаваме към двучасова среща. На нея разглеждаме вашата автобиография и за коя позиция желаете да кандидатствате. Правим стратегия как да я спечелите. Ревизираме автобиографията, преглеждаме вашия LinkedIn профил и репетираме интервю, на което получавате обратна връзка за това как може да бъдете по-успешни. Ако желаете да работите с нас, запишете се на линка тук.